На 26 юли, здравейте, дами и господа, вие гледате новинарската емисия на регионална телевизия Добрич. Десети ден жителите на село Царевец са без вода, на безводие в разгара на жътвата са подложени и околните села, чието жители излизат на протест. На протестен митинг пред сградата на ВИК в Добрич излизат жителите на селата Паскалево, Божурово, Росеново и Царевец в четвъртък от 8 часа. Причината е нарушеното водоподаване, съобщи кметът на Паскалево Живко Желев. Очаква се към тях да се присъединят и жители на други населени места. В 35 градусовата жега по време на жътва хората нямат вода по 6-7 дни, а в Царевец вече 10 ден високите части са безводни, коментира Желев. Според него проблемът възникнал през есента миналата година, когато сондажът в Росеново захранвал околните селища. Е затворен. Като причини от ВИК посочили честите токови удари, които изгаряли помпите и че било икономически неизгодно да го поддържат. Така те преминали на снабдяване от Оброчище, но тази система е пренатоварена и не може да захрани всички села, свързани към нея. Хората там искат бързи решения и решаване на проблема. Община генерал Тошево инициира допитване до жителите на града относно това, кои улици да се рехабилитират през настоящата година. Постъпилите предложения ще имат ролята на равноправен глас в комисията, която ще определи списъкът за ремонт на улици в генерал Тошево. Тоест, ще бъде даден глас на обществения интерес, съобщават от кметството. Предложенията могат да се подават в информационния център на общинска администрация, на електронната поща и на официалната Facebook страница до 12 август. С решение на Общинския съвет Добрич днес бяха дадени правомощия на кмета Йордан Йорданов да представлява общината в футболен клуб Добруджа 1919. Агитката на клуба пък внесе предложение за преименуване на стадион Дружба в капитан Димитър Списаревски. Припомняме, че преди седмица чествахме 100 години от рождението на добричкия герой. Общинският съвет град Добрич на основание член 21 алинея 1.15 от Закона за местното самоуправление и местната власт дава съгласие за членството на община град Добрич, сдружение с нестопанска цел футболен клуб Добрич 1919. Какви са конкретните непосредствени цели, които ще си постави общината с членството в това сдружение и оттам насетне да ни кажете нещо и за стратегическите цели? Ще стане общински футболен клуб. Това е едната цел. Втората цел е, както споменах по-рано, да има максимална прозрачност на средствата, които се влага в този вид спорт и по-конкретно в футболния отбор. На трето място, мисля, че резонно общината, когато поема управлението на един такъв футболен клуб, отделно да търси и да намира подходящи спонсори. И това, което ще гоним, мисля, че нееднократно съм го казвал, е именно и по-високата група, и може би след няколко години, нека да не се залъгваме, но ще отнеме поне 2-3 години, да се изкачим обратно и в Б група и дай Боже по-нататък и в А. Ще бъде избран нов управителен съвет, в който общината ще доминира, за да осъществи целите си, а и заради разклатеното доверие в стария. Кметът припомни намерението на общината да развива детско-юношеската школа и масовия спорт. Агитката на Добруджа връчи предложение на кмета и общинския съвет за ново име на стадион Дружба. Те са избрали за патрон капитан Димитър Списаревски. Идеята ще бъде разгледана на следващото заседание на местния парламент. Магията на фолклора без граници завладя Добрич. От снощи градът е домакин на международния фестивал. В него участват представители на Белгия, Колумбия, Чили и фолклорна танцова студия Добруджа. С дефиле на участниците започна снощи 15-то издание на Международния младежки фестивал «Фолклор без граници». Шествието тръгна от Стара къща и премина по централната градска част. Състави от България, Белгия, Чили и Колумбия чрез танци и музика представиха фолклора си. На площад Свобода събитието беше официално открито от кмета на града. Искам да благодаря на участниците от Колумбия, Белгия, Чили. И не на последно място, тъй като сме домакини, ще видим нашите таланти от ансамбъл Добруджа. Нека да ги аплодираме, да ги пожелаем успех. По стара добруджанска традиция казваме добре дошли
с питка и сол. Фестивалът ще продължи до 27 юли. Изложение на традиционни български занаяти на Сдружение Общество за фолклор на площад Свобода съпътства цялата 3-дневна програма. В рамките на форума ще се проведе танцова работилница, в която гостите от Колумбия, Чили и Белгия ще учат желащите на танцовите стъпки от своя фолклор. Закриването му ще е утре от 19 часа, като преди това отново ще има дефиле. Добричлията Ивайло Иванов е част от екипа и един от отзвучителите на уеб-сериала Българ. Филмът има над 5 милиона гледания в интернет. Здравейте! Аз съм Българ! С над 5 милиона гледания в интернет и 3 сезона, сатиричният анимационен уеб-сериал Българ продължава да набира скорост. Създател на филма е Неделчо Богданов, а част от екипа му и един от озвучителите е добричлията Ивайло Иванов. Анимационно филмче, насочено е, общо взето няма възрастови ограничения. Всеки може да си хареса някакъв образ или да открие нещо от себе си в героите. Цялата концепция е... Това, че Българ и самия герой ни прилича малко на Байган, но няма нищо общо с Байгана като цяло. Съвсем съвременни истории се има малко, се опитваме да има шарж и да се леко да се подиграваме на някакви такива по-интересни случаи. Ден 55. Къщата на най-успешното реалити в България. Всички отново кибичат и не правят абсолютно нищо. Не мога да повярвам, че както си кибичим тука и ставаме турбоизвестни и значими за народа. Да бе, много яко! Те са едва ли не като някаква групичка тайфа, такива геройчета. Аз за мен специално си ги определям като приятелчета, които са от един квартал и им се случват разни случки. Действието се развива в град Несебър. Те всички се развиват в Несебър, защото там живеят в една къща на улица Гларус, номер 8. А има ли е тази улица там? Да, има, тя е истинска улица. В момента има и пицария, която се казва Българ там. Има любов в влюбват се, защото има една полицайка, която се казва Миша, тя се влюбва в едното геройче, което се казва Спарух. Сериалът е предлаган за излъчване на редица български телевизии, но в крайна сметка премиерата му се осъществява в интернет. Цялата платформа Българ се рекламира сама от човек на човек, което е най-сладката реклама, коментира Ивайло Иванов. Българ се пренася и на големия екран в края на 2014 година. Той е първият български пълнометражен анимационен 3D филм. Ивайло Иванов е участвал в създаването на над 20 късометражни филма, които са печелили награди на жури и публика. Предстои им участие в фестивал в Лондон с игрален филм, сниман край село Българево. Ако силно го искаш, рано или късно желанието ти ще се сбъдне. Мисля, че открихме най-съкровената му мечта. Трябвам телескопа! Yes! Пълен запис от разговора с Ивайло Иванов. Гледайте в предаването ни Кой кой е. Такива бяха новините днес. Дами и господа, бъдете с нас и утре. Сега вижте и прогнозата за времето. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Утре ще бъде предимно ясно и слънчево, ще духа слаб вятър от северо-исток-исток. Минималните температури малко след изгръв ще бъдат около 16 градуса, максималните след обяд около 30. В четвъртък съществени промени не се очакват, като живачният стълб в термометрите ще се покачи с още 1 градус, минимални 17, максимални 31. В петък единствената промяна е, че вятърът ще се преориентира трайно от изток и още ще отслабне, очаквани почти тихо време, с максимални температури около 32 градуса и минимални 18. Thank you.
дерете си миг спокойствие или пък щуро настроение в стилна обстановка, изискан уют и вещ кулинарен екип. Мястото за вашето плажно парти, сватбена церемония или рожден ден е изцяло реновираният комплекс Стария дъб в курортен комплекс Сълбена. Стария дъб – емблематично място на брега на морето. За резервация и телефон 0896 723912.